Индустрията на директните продажби е бързо разрастващ се и вълнуващ начин за популяризиране на стоки, които да стигнат директно до потребителя без посредници и разходи, свързани с търговията на дребно. Той е много популярен в целия свят. Например, по данни на Асоциацията за директните продажби, 77% от американците се интересуват от гъвкавите предприемачески възможности за получаване на доход, като потребителите в САЩ имат все така позитивно отношение към директните продажби, а възприемането им остава стабилно на ниво 80% през последните 10 години. APL Go е компания в сферата на индустрията за здраве и красота, която стартира в Европа своята дъщерна маркетингова компания. Това е компания за директни продажби и в същото време производител, постигнал глобален успех в този процъфтяващ отрасъл. Най-хубавото в случая е, че вие разбирате за APL Go в точното време. Компанията търси партньори, които биха искали да се присъединят към общността, за да споделят добрите новини за продуктите на APL Go и да получават доход за непълен работен ден, а защо не и за пълен работен ден. Уникалните продукти са защитени с патенти, закупени от водещи европейски учени. Тези учени специализират в разработването на иновации и технологии в областта на високо концентрираните и бързо действащи продукти, произвеждани от пълноценни натурални хранителни продукти, плодове, растения и билки. Продуктите на APL Go са единствени по рода си и имат прекрасен вкус. Произведени под формата на удобни дръжета, те са предназначени да поддържат здравословното хранене и физическите упражнения, които транспортират до клетките на тялото бързо действащи фитонутригенти. Accumulate SA е върхова технология за натрупване на енергия, която запазва необходимите хранителни вещества и фитонутриенти. В производствените звена на APL Go растителните компоненти се обработват със специализирано оборудване в турбулентен поток от въздух с отрицателно заредени частици. В технологичния процес се използва иновационна технология за натрупване на енергия. В специализирано оборудване компонентите на растенията се обработват в турбулентен въздушен поток с отрицателно заредени частици. В резултат на това съставките получават допълнителна енергия, тъй като дифузния слой изтънява и повечето биологично активни вещества от растенията се освобождават. След активирането и обработката на растителната суровина се преминава към стандартен процес на производство на карамелизирана маса. Първо се прави сиропа, след това се сгъстява в специална вакуум машина под въздействието на висока температура. След охлаждане при температура по-ниска от 80 градуса към тази маса се добавят растителните екстракти и другите компоненти, като лимонена киселина, оцветители и ароматизатори. Нашите продукти съдържат само натурални оцветители, извличани от ярко оцветени плодове и зеленчуци, като червено грозде или паприка. Ето защо можем да кажем, че нашите продукти са абсолютно натурални. Откриването на собствено производство на APL Go отваря нова страница в историята на компанията. Това е огромна крачка напред, с която се изпреварват всички конкуренти. Докато всички останали компании трябва да купуват продукцията си от производителите, APL Go произвежда свои собствени продукти. И така APL Go може да предложи на своите партньори и клиенти доста по-ниска цена за продуктите. Компаниите, които възлагат производството на външни фирми, понякога се изправят пред проблеми, свързани с резките скокове в цените или забавяне на изпълнението на поръчките от производителите. APL Go има собствено производство и няма подобни проблеми. APL Go произвежда и популяризира своите собствени патентовани продукти. Те нямат аналог в света. Вие може да опитате 15 различни натурални дръжета на APL Go, съдържащи патентован състав от растителни компоненти, включващи собствени разработки на различни растителни смеси. Ценните съставки и високите стойности при усвояването им доказват реалната им полза за добро здравословно състояние. Благодарение на технологията Accumulate SA, продуктите започват да действат още от момента на поставянето им в устата. Активните вещества попадат в кръвта през лигавицата. Именно за това дръжетата на APL Go имат толкова бърз ефект. Alt се грижи за дишането на всеки човек. Съдържа съставки за поддържане на естествената способност на организма да се предпазва от дразнители от околната среда и частици, пренасяни по въздушен път. Спомага да се поддържа нормалното дишане. Продуктът позволява да продължите да се наслаждавате на обичайния си начин на живот, да се радвате на добро кръвообращение и имунитет. Наред с балансираното хранене и редовните физически упражнения, Alt спомага за насищането на кръвта с кислород и ефективната доставка на хранителните вещества. Насладете се на натуралния вкус на освежаващите и тръпчиви горски плодове.
Grow – мощна смес от хранителни растителни компоненти, която подпомага поддържането на здравето и имунитета. Grow работи за активирането на бдителната, бързо реагираща и ефективна имунна система. В съчетание с балансирано ежедневно хранене и редовни упражнения за поддържане на енергията в тялото, хранителните вещества в Grow осигуряват някои фундаментално важни компоненти за поддържането на придобития имунитет и жизнената сила на организма. Той разкрива вкусният, естествен аромат на току-що откъснато от градината прясно грозде. Способността на тялото да функционира точно се определя от два ключови фактора – достъпност и усвояване от клетките на всички хранителни вещества и извеждането на токсините и отпадните продукти от тях. Усвояването на хранителните вещества и извеждането на токсините от организма се влияят от редица жизненно важни обстоятелства, като ежедневната консумация на хранителни вещества, извеждането на токсините, възрастта, физическата активност и много други. Мелс е смес от 20 специални растителни компоненти, които подпомагат активирането на хранителната подкрепа, от която се нуждае тялото, за да поддържа здрав чревният микробиом и процесите на храносмилане. Във вече нормалната и здрава система на тялото, Мелс може да активира нормалният процес на поддържане на естествените защитни сили на тялото, естествената система за прочистване и подмладяване на тялото. За цялостното подхранване, Мелс е най-добрият избор като цяло. Много хора търсят помощ при деликатни проблеми, свързани с стомаха и киселините. Айс съдържа прекрасни и доказани във времето растителни съставки за подпомагане на естествената способност на организма да регулира и балансира вътрешната си среда. Освен това, той спомага за мобилизирането и здравословната имунна защита на организма и редуцирането на периодичните прояви на дискомфорт. Опитайте свежестта и прохладния вкус на ментата, съчетана с всичко необходимо за вашето тяло. Вълшебството на продуктите на APL Go се изразява в тяхната концентрация, която увеличава полезният им ефект. Ето защо може да забележите веднага оздравителния им ефект. Вероятно ще ви се прииска да опитате Норм, който спомага за поддържането на метаболизма на глюкозата. Норм е идеално балансиран комплекс от натурални съставки, в подкрепа на естествената способност на тялото да осигурява балансирана обмяна на веществата и оптимална енергия през целия ден. Вземайте хранителните вещества, необходими на тялото за поддържането на обичайната жизнена дейност и за протичането на нормалните метаболитни процеси, спомагащи за правилното производство на енергия и добро кръвообращение. Здравословното хранене и редовните физически упражнения са в основата на стабилизирането и балансирането на биохимичното равновесие. Хепър съчетава природни почистващи и детоксикиращи хранителни вещества, подпомагащи здравето през целия ден. В съчетание с добре балансирана и здравословна диета, Хепър подпомага способността на организма да неутрализира и изважда вредните вещества и токсини. Хепър е създаден от синтетична смес на полезни и пълноценни храни, традиционно полезни за нормалната и редовна детоксикация на тялото и за извеждането на токсините от тялото. Насладете се на Хепър с вкусна истинска праскова. Релакс е създаден да подобри способността на тялото ви да се отпуска и запазва вътрешно спокойствие по всяко време. Съдържа активни компоненти от растителни клетки, които помагат на тялото да се справя с ежедневния стрес. Той помага също така за спокойната и блаженна почивка през нощта. Потопете се в мечтите и сладките сънища с възхитителния тропически вкус на банановото блаженство. GTS е иновационна формула, създадена за поддържането на здравето като цяло, за да се чувствате великолепно и да сте във върховна форма. GTS спомага за естественото възстановяване на подвижността на тялото и го поддържа постоянно в тонус. GTS съдържа 8 пълноценни съставки, подпомагащи изработването като цяло на жизнена сила и физическа енергия. Наслаждавайте се на натуралния вкус на тропическия ананас, зелен чай и цариградско грозде. Върху благосъстоянието на човека оказват влияние различни фактори от ежедневието. Както мъжете, така и жените се чувстват силни, здрави и жизнени, когато клетките им функционират по най-правилния начин. Именно това ни поддържа в добро състояние. Power Man е ободряваща комбинация от мощни натурални съставки, които помагат на мъжа да поддържа активен начин на живот. В съчетание с редовни физически упражнения и здравословно хранене, Power Man осигурява на тялото физическа и психическа издръжливост, за да реагира активно на предизвикателствата и стреса. Power Man е признат в целия свят като средство за възстановяване и поддържане на нормалното състояние на човешкото здраве. Уникалният дует Power за него и за нея ще ви помогне да запазите живота си активен и динамичен.
химичен. Power Woman е подмладяваща комбинация от хранителни растителни компоненти. Спомага за поддържането и възстановяването на нормалното здраве, равновесие и баланс на жената. Power Woman може да ви помогне да поддържате естествената енергия на тялото ви и да активира цялостно самочувствието и оптималната физическа и умствена работоспособност. Богатият вкус, истинска праскова на Power Woman сам по себе си е достатъчен да подобри настроението ви в момента, в който дръжето започне да се разтваря в устата ви. Съответно, съставките на Power Man поддържат като цяло здравето на мъжете. Heart съдържа растителни компоненти, използвани традиционно в целия свят за поддържането на нормалното кръвообращение и естествени защитни реакции. Дръжетата Heart помагат способността на тялото да поддържа здравословно равновесие в условията на стрес, който може да се отрази неблагоприятно на здравето. Балансираното и здравословно ежедневно хранене с високо съдържание на незаменими хранителни вещества е важна част от контролирането на здравето от всеки човек. Дръжетата Heart имат възхитителен вкус на натурални пресни малини. Слайд е прецизно подбрана комбинация от натурални съставки, активиращи естествените процеси на прочистване, успокояване и подмладяване на вашето тяло. Слайд може да спомогне за поддържането на способността на тялото ви да се движи леко, комфортно и свободно. Той също така помага на тялото да се възстанови от натоварването, физическите упражнения и активността през деня. Вкусът на круша с мента ще ви подмлади. Стоп е успокояваща комбинация от растителни хранителни продукти, които стимулират естествените механизми за самолечение на тялото в отговор на инцидентни физически неудобства или внезапна поява на болка. Той спомага за активирането на успокояващ ефект при здрави хора и за възстановяването след еднообразни физически действия, незначителни травми, обичайна умора и други фактори, които могат да възникнат в ежедневието. Насладете се на изцяло естествения вкус на вишна. Brainy е синергична комбинация от растителни съставки, насочени да поддържат нормалните когнитивни способности, концентрацията, мисленето и управлението на стреса. Той съдържа необходимите хранителни вещества, които предизвикват клетките и тъканите по естествен начин, а така също помага по-ефективно да се обработва информацията. Beauty е уникална комбинация от 20 растителни съставки, признати в целия свят, заради свойствата си да подобряват външния вид и да укрепват здравето. Синергията помежду им осигурява поддържането на здравословно сияние, противодейства на възрастовите изменения и подчертава вътрешната красота. В съчетание с балансирано хранене, редовни упражнения и подходяща почивка можете да забележите трайното подмладяване, което ще направи живота ви прекрасен, благодарение на естествения и здравословен начин на живот. Всеки от тези удивителни 15 продукта има великолепен вкус. Няма нужда да пиете таблетки или капсули, да бъркате прахчета, да разреждате сокове или да ползвате спрейове. Просто вкусни дръжета, които се разтапят в устата. Ако се интересувате от възможността да станете партньор на APL Go, обърнете се към човека, който ви е изпратил това видео за повече информация.